трима шуменци дадоха близо 21 000 лева на телефонни измамници само за два дни. Това съобщиха от областната дирекция на Мевере в града. Схемата е обичайната и използваната в последно време. Обаждане от непознат на стационарен телефон – по време на което обаждане следват заплахи към близките на човека, на който са се обадили, с искане за конкретна сума. След това на набелязаните жертви звъни мъж, който се представя за полицай и иска съдействие за залавяне на измамниците. Така 71 годишен шуменец се разделил със спестяванията си. Той сложил всичките си 11 240 лева в найлонова турба и ги хвърлил през терасата. Същия ден 79 годишна жена завила в курица от списание 6034 лева и ги оставила до контейнер за смет на улица Дедия Гач. Третата измама е извършена вчера. 75 годишна Шуменка хвърлила през терасата 3500 лева. От полицията отново призовават хората да не се доверяват на непознати. По никакъв начин да не дават пари на непознати, да не оставят пари на непознати места, на места, които нямат никаква видимост към хора, които отиват а, да ги вземат, да не хвърлят парични средства през тераси, балкони, прозорци, защото това е сигурен белек, че става дума за измама. По третия случая са образовани до съдебни производства. Само днес над 10 обаждания са получени от жители на Шумен в рамките на 30 минути, които съобщават за опити за телефонни измами. приключи ремонтът на улицата пред двора на Кирилицата в град Плиска. С осигурените с постановление на Министерския съвет 180 000 лева е положена нова асфалтова настилка, изградени са и тротуарите. Така посетителите на историческия комплекс вече имат нормален достъп. Беше важно изграждането на тази улица за подобряване на инфраструктурата пред този обект, тъй като там се посещава от хиляди туристи, които са и от нашата страна, и от чужбина и естествено прилежащата територия прави силно впечатление на хората, които идват там. Доволни от ремонта са и живущите на улицата, тъй като с общинско финансиране паралелно е подменен и водопроводът. Благоустройствени проекти се изпълняват и в селата в община Каспичан. Екипи вече работят по укрепване на слачището край речното дере в село Могила, което от години създава проблеми. Подменя се и част от подземната ВК инфраструктура. Ремонти на улици и смяна на водопроводи предстоят и в другите малки населени места в общината. Държавният глава Румен Радев ще открие Академичната година в Шуменския университет епископ Константин Преславски. Церемонията по приемане на първокурсниците във висшето училище ще се състои на 10 септември от 10.30 часа пред ректората. Ще бъдат поднесени цветя на признателност пред паметника свитък на епископ Константин Преславски и ще бъдат издигнати знамената на България, Европейския съюз и Шуменския университет. Варнинския и Велико Преславски Йоан ще услужи празничен водосвет. Посещението на президента включва среща с ректорското ръководство и посещение на три учебни зали. Преди тържеството за откриване на академичната година, Румен Радев ще се срещне с кмета на Шумен Любомир Христов и с общинското ръководство в сградата на общината. Шуменската полиция с мерки за охрана на посевите. През август са проведени срещи с кметове на населени места с управители на фирми и земеделски производители с ръководствата на частни охранителни фирми. Работи се за опазване на посевите и складовете за зърно. Контролира се изкупуването на селско продукция. Проведени са 10 специализирани полицейски операции, проверени са 264 пътни превозни средства. Съставени са 38 акта и 45 глоби с фиш. 24 са проверените земеделски кооперации и складови обекти. Не са установени измамни сделки във връзка с покупко-продажба на земеделска реколта. През август са регистрирани 4 престъпления, свързани с селско продукция. Двама са засечени да крадат зелени орехи. Мъж от село Ловец задигнал 12 бали сено от двора на свой съсед. Друг от от Царевица от Нива край Велики Преслав собственост на земеделска кооперация. Съставени са им актове.